Символичен интерес за вакциниране с AstraZeneca. Ако тенденцията продължи, ваксината ще бъде изтеглена, обявиха здравните власти. Първият въпрос е какво трябва да направим с хората, които имат първа игла поставена, и какво трябва да направим с хората, които желаят да си поставят ваксината на AstraZeneca като втора игла, ако ние я спрем на територията на страната. ГЕРБ ще предложи кабинет и председател на Народното събрание. Кои ще са те? Демократична България пък би подкрепила правителство на Има такъв народ, но при какви условия? Навършват се 60 години от първия полет на човека в космоса. Здравейте, вие сте с новините в 18. Здравните власти отчетоха сериозен спад на интереса към вакциниране с продукта на AstraZeneca. Ако тенденцията продължи, препаратът ще бъде изтеглен от България, това съобщи здравният министър Костадин Ангелов. По думите му, в началото на следващия месец се очаква доставка на голямо количество РНК ваксини и тогава ще можем да избираме с какво да се вакцинираме. Повече информация сега от Цанка Николова. Цанка, към теб. Здравейте! Единици са хората, които искат да си поставят ваксината на AstraZeneca. Това съобщи здравният министър. Според Ангелов, от медицинска гледна точка, ваксината е ефикасна, сигурна и подобрена и изпитана, но заради съмненията, че тя може да е повод за тромбози, интересът към нея е намалял. По думите на Костадин Ангелов, в писмо на португалския здравен министър се посочва, че като общоевропейски подход, приложението на ваксината при хора под 60 годишна възраст трябва да бъде ограничено. За целта у нас ще има консултации с експертни съвети по имунология, инфекциозни болести и кардиология, например, които да дадат спешно становище до края на тази седмица и така да се стигне до решение как да се процедира с ваксината на AstraZeneca у нас. Вижте още. Първият въпрос е какво трябва да направим с хората, които имат първа игла поставена, и какво трябва да направим с хората, които желаят да си поставят ваксината на AstraZeneca като втора игла, ако ние я спрем на територията на страната. Категоричен отговор в момента няма. Им разполагаме с още малко време, когато това да го дадем. А по отношение на тези, които задължително желаят да си поставят ваксината на AstraZeneca, това също ще го обсъдим и ще вземем решение дали това тяхно желание да бъде удовлетворявано, ако ваксината бъде спряна в съответната възрастова група. Ваксините ще бъдат изтеглени, ако няма никакъв интерес към тях, ще бъдат съхранявани в хладилниците на или на Булбио, или на регионалните здравни инспекции, и вече съгласно договорите, които имаме с подписани от Европейската комисия с фирмите-производители, ще преценим какво да правим с тях. До момента не сме унищожили нито една ваксина, не сме изхвърлили нито една ваксина, което е постижение. До края на този месец ще информираме лицата за наличния вид ваксина в съответните вакцинационни центрове, за да не се получава така, че те отиват в центъра и там няма ваксината, която те предпочитат. Здравните власти съобщиха, че се обмисля и алгоритъм, който да улесни личните лекари при получаването на ваксините от РЗИ-тата, за да не се стига до опашки. На брифинга следобед стана ясно още, че днес у нас са пристигнали над 62 000 дози от ваксината на Pfizer. Така ще бъде всеки понеделник през този месец. От следващия месец се очакват от извънредните доставки да дойдат 1 милион дози от същата ваксина. На 16 април в България се очакват и първите 14 400 дози от ваксината на Янсен, а 10 дни по-късно още 24 000. Цанка Николова за вакцинационния план на у нас. Ние ще добавим още един штрих към темата за ваксините. Европейската комисия реагира днес на изказване на Бойко Борисов за цените на ваксината на Pfizer и BioNTech. През уикенда премиерът коментира, че в началото цената на ваксината на Pfizer е била 12 евро, след това е станала 15,50, а новите договори се подписват на 19,50 евро за доза. В отговор на журналистически въпрос днес от Еврокомисията отказаха коментар по конкретните цени, изнесени от Борисов. По настояване на компаниите,
Щатите. Европейската комисия не огласява договорените цени на ваксините. Говорител на институцията обаче припомни, че миналата година Европейската комисия предварително е финансирала разработването на ваксините, което се отразило и на договора и цените. Според Брюксел за 2022 година и след това Европейския съюз трябва да разполага с поне 2 милиарда дози, за да се справи с вариантите на коронавируса и да е готов за имунизация на децата и тинейджерите. Няма да коментираме цените. Нека посоча обаче, че би трябвало да внимавате, когато сравнявате договори, които са от различно естество. Първите договори бяха предварителни и тогава Европейската комисия инвестира предварително в компаниите, за да им помогне да разработят ваксини. А сега последващия договор е от съвсем друго естество, така че двата типа договори не могат да бъдат сравнявани. Отнес се отварят изцяло заведенията за хранене и развлечения, но ще работят под условия 50% заетост от капацитета и работно време от 6 часа сутринта до 23 часа вечерта. С новата заповед отнес отпадат и ограниченията към големите нехранителни магазини. Разрешава се и провеждането на фестивали и сценични прояви. Но и при тях остава условието за не повече от 30% от капацитета и носенето на маски. Карина Караниотова сега с още подробности. Здравейте! Както знаете, от 1 април имаха право да работят само откритите части на заведенията, като най-привилегировани бяха тези, които имат летни градини или така наречените аквариуми, които всъщност са затворени, но имаха право да работят. От днес обаче вече всички имат право да работят, като остава ограничението за до 6 човека на маса. Виждате, тук салона все още е празен, но вечерите са хладни и собствените се надяват още тази вечер тук и другите заведения да се напълнят. Уверяват, че се спазват всички мерки и че вече голяма част от персонала са вакцинирани. А също така се надяват да няма повече затваряния и да се върне доверието към бранша, защото много млади хора заради пандемията и кризата са се преориентирали и има проблеми с намирането на персонал. Надяват се и на още едно нещо. Скоро време да отпадне и изискването за носене на маски от персонала, защото това затруднява комуникацията с клиентите. Вижте и още подробности. Искрено се надявам да е последното отваряне и да не следва ново затваряне за заведенията, защото това е огромен шок за нас, за нашите клиенти. Най-вече нека не забравяме, че в тия заведения работят живи хора, които хранят семейства. Най-голямата щета е, че с настъпване на пандемията се разруши доверието в професията сервитьор, барман, готвач, сушист, пицар, хостеса, управители. Просто те усещат, че това е несигурно място за работа и тази професия не им дава развитие. Както знаете, продължава разхлабването на мерките. От 16 април отварят моловете и игралните зали, а на 29 април отварят клубовете, дискотеките и нощните барове и така автоматично отпада и ограничението за работа на заведенията от 6 до 23 часа. Това е от нас. Карина Караниотова за настроението и нагласите, с които бизнеса посреща поредното отваряне. В училищата днес се върнаха присъствено учениците от 1 до 4 клас, както и част от 7, 8 и 10 клас. Общо 450 000 ученици в момента са на училище, обобщи просветният министър Красимир Вълчев. С наближаването на изпитите обаче проблемите чукат на вратата. Еляна Димитрова разказва. Днес в училище след повече от 20 дни се върнаха децата от началния етап. При първокласниците всичко изглежда наред. Децата много се стараха, четат, пишат, така че ще завършим с успех годината. Преместваме се 10 класа нагоре. Тук обаче оптимизмът е отстъпил място на притеснението от националното външно оценяване след 10-ти клас. Според мен трябва да отпадне, тъй като по-голямо част от времето ние през четвъртата година ние сме го прекарали онлайн. Според мен онлайн обучението не е достатъчно, за да ни подготви добре за този изпит. За сега обаче просветният министър, въпреки настояванията на родители и омбудсмана, казва, че изпитите след 4 и 10 клас няма да отпаднат. Слизаме 3 класа надолу. В 7 клас има друга дилема – да се намали или не учебното съдържание, върху което се държат изпитите. Ние се движим по учебник, по български дори сме доста по-напред, става само вземем по литература и по математика сме където трябва да сме. Значи не ни остава много материал по математика. Тоест няма нужда да отпада от конспекта, не изучен учебен материал, така да се каже. Ами не мисля, че трябва да отпада.
И още един проблем. Шести клас е ощетен. При първата ротация те не успяха да довършат присъственото си обучение. Сега ще са в трета група и ще се върнат на 17 май. Затова се появи предложение в училищата да се връщат не 3, а 4 випуска. Големи училища като нашето училище, допускането на повече випуски би ни затруднило да спазваме всички правила съобразно предпазване от COVID-19. В момента все още ситуацията не позволява, не е разумно да върнем всички ученици в училище. И двете крайни мнения, че не трябва да връщаме учениците в училище, другото, че трябва всички да върнем, са рискови, грешни бих казал, защото все още сме в пандемична ситуация. Министър Вълчев каза още, че с голяма доза вероятно следващата учебна година ще е присъствена заради вакцинирането. Образование в COVID-пандемия, как го правят в Европа. В още няколко европейски страни учениците се завърнаха в час. На някои се предлагат антигенни тестове за COVID, на други по-нетрадиционни методи на обучение. Темата следи Емилия Запартова. В Чехия в час се завърнаха учениците от 1 до 5 клас и тези в предучилищна възраст. Разбира се, че сме доволни, че се връщат в училище. Това е голямо облегчение за всеки, основно за децата. Очакват го с нетърпение и съучениците им липсват. На децата се правят антигенни тестове. Ако резултатът е отрицателен, ученикът участва в уроците. Ако е позитивен, личният лекар издава талон за PCR тест. Обучението е ротационно. Седмица в клас, седмица дистанционно. Кога другите класове ще се завърнат в час, зависи от епидемиологичната обстановка в страната. В Италия малко над 6 милиона ученици се завръщат от днес в училище. Почти 2 милиона продължават да учат онлайн. Да се върна в час означава да се върна към живота. В основните училища се завръщат всички ученици, а в гимназиите от 50 до 75%. В Гърция гимназиите отвориха врати след 5-месечно затваряне. За учениците има комплекти с антигенни тестове. Основните и средните учебни заведения остават затворени. По-нетрадиционен подход предприеха в Испания. Училище в областта Мурсия съчета чистия въздух с преподаването. Предпочитам да съм на плажа, защото тук се чувствам по-спокойно и ми е по-удобно. Учениците са от 3 до 12 годишни. Един час продължава 20 минути. За часовете по история доброволци се преобразяват в древноримски войници. Според учителите, това, което децата научават тук, после не го забравят. Седмица след вота политическата картина остава все така наясна. Сценариите за властта варират от политологични конспирации до обикновени парламентарни сметки. Кой ще състави кабинет, с чия подкрепа, кой ще е председателят на парламента, колко дълъг живот ще има Народното събрание? В очакване на отговори и днес търсим знаци в политическите събития от деня. ГЕРБ ще предложат и кабинет, и председател на парламента. Имената ще бъдат обявени до дни, но от партията не дадоха ясен отговор дали лидерът им Борисов ще бъде отново начало в предложението за правителство. Днес ГЕРБ анализираха изборните си резултати и обявиха, че ще има промени в ръководството на партията, но отново не посочиха конкретни имена. Победителят е един и това ГЕРБ коментираха за първи път след изборите в централата на партията. Според вицепремиерът Томислав Дончев, това е факт, въпреки горещото политическо лято, пандемията и опитите да бъдат омаскарени в изборите. Като първа политическа сила, ние сме длъжни в името на доверието на тези 840 000 български граждани да предложим правителство. Да, въпреки малките му шансове, то да бъде подкрепено в следващия парламент. И ще предложим правителство не като политически знак, а правителство, което от ден първи би могло да работи, да решава проблемите. На въпрос кой ще бъде министър-председател в предлагания от тях кабинет, от ГЕРБ не дадоха еднозначен отговор. Лидера на партията победител трябва да си бъде кандидат за министър-председател. Толкова. Да предложиш за министър-председател някой различен от лидера на партията е малко ли много извънредно решение. То може да бъде за знак за това, че търсиш подкрепа, може да бъде знак и за друго. Че партията е жива, партията се обновява. От ГЕРБ казаха, че не са водили разговори с никоя друга партия, но припомниха опити за конструкции в предишни правителства, като на Беров и Орешарски, които не са били успешни. Не намират за удачни опитите да бъдат заобиколени. Повече от четвърт от българските избиратели отишли до урните, дадоха своят вот за ГЕРБ. И опитът ГЕРБ да бъде заобикален при съставянето на правителство може да доведе отново страната до криза. От ГЕРБ не отрекоха, че ще има промени в ръководството на партията и те нямало да бъдат само фасадни. И промени ще има. И персонални, и структурни,
и по начина, по който общуваме с хората. В партията на Борисов не се притесняват от служебен кабинет, но не намират политическия реваншизъм за добра технология. Очевидно е неговото желание да състави служебен кабинет. То просто извира от всяка пора на президентското тяло. От ГЕРБ казват, че биха били полезни и в опозиция. Готови са и на предсрочни избори. Ние сме готови, разбира се, но не съм убедена, че това ще е добре за България, че ние сме готови за всякакви варианти. Ние сме сериозна партия, вече с достатъчно традиции, с много широк експертен потенциал, така че ние сме готови за всичко. Отсъствието на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов на брифинга беше обяснено с серия от разговори с международни партньори. Демократична България възможно да подкрепи правителство на Има такъв народ, но само при ясни ангажименти за реформи, заяви Владислав Панев в студиото на Деня започва. Демократична България е готова и да реализира мандат, ако им бъде връчен. Възможно е да подкрепим, но трябва да има ясни ангажименти за реформите, които това правителство смята да осъществи и от страна на изпълнителната власт, и от страна на законодателната власт. Тоест ще държите на някакво коалиционно споразумение или някакво споразумение преди да гласувате едно такова? Със сигурност ще държим на споразумение, което да изпълнява нашите приоритети, защото ние не можем да отложим съдебната реформа, не можем да отложим рестарта на регулаторите, само защото някой е предложил правителство. Трябва да има ясни ангажименти, които са поети в парламента. В Деня на авиацията и космонавтиката отбелязваме 60 години от първия полет на човек в орбита с легендарния полет на Юрий Гагарин. Тогава човечеството изживява първите си 108 минути в Вселената. И България има място в световната космонавтика. Първият ни космонавт Георги Иванов даде специално интервю за БНТ, а Александър Марков, който е в студиото, припомня историята. Здравей! И какво е мястото на малка България в световната космонавтика? Добър вечер. За човешките мечти буквално няма граници. На този ден, през 1961 година, Юрий Гагарин става първият човек, който полита в космоса на борда на кораба Восток 1 и излетява от Байконур. Полета продължава 108 минути. Восток 1 всъщност излита в 9 часа и 7 минути. Около 30 минути по-късно навлиза в залеза над Западния Пасифик. 50 минути по-късно радио Москва обявява официално полета. Час по-късно Восток излиза от залеза и в 10:55, 7:55 московско време се приземява. 18 години по-късно Георги Иванов става първият български космонавт, който даде специално интервю за 100% будни за ролята на малка България в това голямо космическо деловище. Потеглихме. С тези думи Юрий Гагарин излита в космоса. Нил Армстронг, знаете, човек, който първи стъпи на Луната, каза: Гагарин ни повика всички нас в космоса. Наблюдаю Землю, различаю складки местности, лес, реки, облака. Идилията на първия пилотиран полет едва не завършва с катастрофа. При навлизане в атмосферата модула за спускане не се отделя от сервизния модул, което предизвиква изключителни турбуленции. 18 години по-късно, на 10 април 1979, Георги Иванов става първия българин, полетял към звездите. Много голямо щастие е първо да видиш Земята отдалеко от 300-400 км. Много е красива. Покрита е с синьо-зелени морета и океани. Георги Иванов и командира на полета Николай Рукавишников прекарват едно денонощие 23 часа и една минута около Земята. Станахме тогава 1979 година, шеста космическа страна, участничка в пилотирани космически полети. В полета Иванов носи със себе си пръст от връхшипка, плиска и бузлуджа. Освен тези символи от България, носихме с нас история славено българска на Паисий и българския трипагненик. Поради технически проблем, кораба Союз 33 се налага да се завърне към Земята по балистична траектория, при което натоварването е 8-9 пъти тежестта на тялото. През 69-та американецът Нил Армстронг стъпва на Луната. От ерата на космическата надпревара до днес човека се стреми да усвои космоса. И накрая да припомним, че през 1988 година Александър Александров става вторият ни космонавт на борда на кораба Союз ТМ-5. Александър Марков, за Вселената и не само мечтите на човечеството, хайде и на малка България, която има своето място в световната. Благодаря ти.
И от звездите отново към прозата на деня. Екоинспекцията в Бургас прави замерване на плажа край къмпинг Смокиня в Созопол. След като местни жители сигнализираха, че са разорани дюни, за да се построи заведение, инспекторите проверяват спазени ли са всички изисквания за заравняване на ивицата. Подробностите от Давид Сукнаров. Здравейте! Концесионерът на ивицата обясни, че преди да започнат каквито и да е дейности по плажа, се е консултирал с геодезисти, които дошли на място, за да направят замервания. Те поставили ето тези сини колчета като отличителен белез, откъде започват дюните. А на няколко метра от тях са поставени и тези червени отличителни знаци, които показват на строителните машини докъде имат право да копаят. От днес тук бяха и от регионалната екоинспекция, за да се уверят спазена ли е цялата процедура и дали има нарушения. Повече вижте в репортажа. На заравнената до дюните територия от половин декар до миналият летен сезон са се помещавали 4 заведения. Наложило се да бъдат премахнати. Тъй като зимата беше много тежка, морето беше изкарало много буклук, беше на бръзден плажа, решихме да преместим 4-те преместваеми обекта и на тяхно място, тъй като вече са морално старели, на тяхно място евентуално да проведем разговори с инвеститори и да направим нова инвестиция. Обозначена била от фирма по кадастър територията, която навлиза в дюните. Концесионерът е категоричен, че там не е копано. Екоинспектори направиха замервания на място, за да се установи дали границите са спазени. Според еколози, проблемът с дюните идва още от самото им картиране. Специализираната карта на дюните трябваше да бъде панацеята, която да реши веднъж за винаги проблема. Тази карта продължава да е непълна, продължава достъпа до нея да е доста ограничен. И МРРБ вложи уж много усилия да се направи такава карта, но все още тя не е завършена. Резултатите от проверката на екоинспекторите трябва да са готови до дни. Време за спорт в емисията. Илия вече в студиото. За футбол и страсти ще си говорим, нали? Така няма как да е по друг начин, когато тези два отбора излизат един срещу друг. Отново чакаме да стане горещо на футболното дерби у нас. Назначаването на Георги Кабаков за съдия на утрешния реванш между Лудогорец и ЦСКА прави по-спокоен треньорът на червените Любослав Пенев. Той обяви, че целта пред отбора му е победа и спечелване на Купата на България. Пенев отрече предстоящия матч за купата да е най-важния за сезона. Ние ще направим абсолютно всичко възможно да продължим и да спечелим този матч. Целта е една, да се победи и да се елиминира противника, да играем финал и да спечелим финала. Изрази увереност, че Кабаков ще се справи. Много опит, рутина, така че до някъде съм малко по-спокоен с това назначение. И се върна на отсъжданията на Васимир Елхатип в мача с Арда Далдос в последната секунда. Даже аз си помислих, че имаме международен матч, като прочетох името на главния съдия. Да, сериозно. Аз не ги познавам. Малко от 5 мм засада на Йомов, ама свирете тази засада. Като има засада, свирете, дигайте флага и свирете, но после не ми компенсирай с измислени дуспи. И в свой стил завърши. Вие що сте с маски всичките? Тоест половината. 7 с маски, другите без маски. Не се обръщай, аз съм ги изчислил. Се обръщай. Високи цели си постави Златомир Загорчич при своето завръщане в Славия. Белият клуб представи официално сръбският наставник, с когото триумфира с купата на страната през 2018. В шеговит тон президентът на клуба Венцеслав Стефанов и Загорчич обясниха, че специалистът всъщност никога не си е тръгвал от овча купел. Загорчич е тук, защото тук му е мястото. Беше неплатено отпуск няколко месеца. По негово желание. Върнах се тук да си помогнем. Свърши отпуската и започваме сега новия цикъл. Се надяваме, нали, да успеем да направим това, което Славия заслужава, и трябва само да се работи. Загорчич е сигурен в успеха на белите над Арда в утрешния полуфинален реванш в турнира за купата на страната, макар да отчита трудното настоящо състояние на Славия. Живота лесен ли е? Няма нищо лесно в живота. Може пак да си търсим отпуска по някое време. Така да. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Преди малко погледнахме към звездите на небето, а сега поглеждаме към светилата на филмовия небосклон. Бяха раздадени наградите на Британската академия за кино и телевизия БАФТА. Големият победител е Земя на номади. Филмът на Клоид Жао спечели 4 награди. Режисьорката стана втората жена в историята на кинофестивала, спечелила наградата БАФТА за най-добър режисьор. Звездата на Земя на номади Франсис Макдорманд получи приз за най-добра актриса. В категория най-добър актьор
Победител е 83-годишният Антони Хопкинс за ролята му във филма «Бащата». Българката Мария Бакалова не успя да спечели награда за поддържаща роля. Победителка в категорията е корейската актриса Юн Юх Джунг за участието си във филма «Минари». Така се разделяме. Започва предаването още от деня с Надя Обретенова. Довиждане! We'll be right back.